Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща. Сега ще се спра на една много дълга тема, която развива Петър Николов. Тя е свързана с развитието на хибридните автомобили, на плъгин автомобилите. И в крайна сметка бих обобщил края на въпроса последния начин. Защо, въпреки това бурно развитие на алтернативните задвижвания, компании като Ford, като GM, като Mercedes AMG продължават да произвеждат изключително мощни и силни автомобили с двигатели с бензин, които тъй или иначе изразходват огромна част от залежите, върху които се намираме тук в околностите на Дубай. Значи причината да се върнат голяма част от компаниите към производството на големи бензинови двигатели е свързана в огромна степен с търсенето от една страна и в крайна сметка с цените на петрола от друга страна. Знаете, че цените на петрола бяха достигнали едни изключително високи нива и тогава сякаш отново интереса към хибридния тип автомобили, към електрическите автомобили се повиши значително. След това цените на петрола спаднаха и особено желанието на голямата част от американската публика да карат онези огромни, познати от техните родители и дядовци дори автомобили с V-образни 8-цилиндрови двигатели се завърна. Те просто искат да имат този тип автомобил, този тип енергия и получават един особен тип усещания, които другите автомобили, включително и най-добрите хибридни електрически автомобили, не могат да дадат. Така че тогава, когато те искат да купят такъв автомобил, най-случайно F-150 Ford продължава да бъде най-продавания пикап изобщо такъв тип автомобил в целия свят. Просто защото хората искат точно този тип автомобил на определени пазари. Но като цяло развитието на автомобилите, на автомобилната технология вече твърдо е в посока на алтернативни задвижвания, на електрически автомобили. Има и там твърде много проблеми, които трябва да бъдат решени, като например типа батерии, като например ефективността на използване на електрическата енергия и така нататък и така нататък. Но всичко това вече тече в процеса. Това, че в крайна сметка на пазара винаги ще има и такъв тип автомобили, това мисля, че е безспорно, защото пишете и за Ферари, и за Ламборгини. Да, ще има такива автомобили, но масови автомобил вероятно ще е с съвсем други параметри от тези, които имаше в близкото минало, които има в момента и които ще има в бъдеще. Да видим просто как ще се развият нещата в тази посока, но обобщавайки, нали, отговора на въпрос, трябва да кажа това, че действително има интерес към тези големи автомобили с бензинови двигатели и той е породен от това, че много хора могат да си го позволят, включително тук в Дубай, в Абу Даби, хората, които получават едни изключително сериозни средства в банковите си сметки, разполагат с гориво, което е на една ниска цена, просто продължават да бъдат почитатели на тази технология. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.